Скъпи приятели, ако ви харесва това, което създаваме, дайте по един лайк, коментирайте, абонирайте се за нашия канал. За да получавате известия за всички нови клипове, натиснете звънчето. Бъдете здрави! Желая ви успех! Хороскоп за Риби за 2026 година. 26-та година ще бъде година на личностен растеж и духовно единение. През първата половина е важно да изясните целите си, а през втората да предприемете решителни действия. Любов. Отношенията ви ще се укрепят чрез искрено общуване. През септември неочаквана романтична среща може да промени възгледите ви за любовта. Кариера. Ще се отличавате с креативност и упоритост. Април и ноември са особено благоприятни за професионален растеж. Пари. Финансовите решения ще се взимат интуитивно. През лятото неочаквана печалба ще стабилизира бюджета ви. Здраве! Медитацията и релаксиращите занимания са най-добрите ви помощници. Отделете приоритетно внимание на емоционалното равновесие. Сфери от живота ви, които ще изискват внимание, са личните финанси и притежания, личните доходи, спечелени със собствени усилия, личното имущество, самооценката и личните ценности. В тези области може да възникват своеобразни изпитания, сякаш Вселената проверява колко здрава е основата ви. Това, което е изградено на слаба основа, може да рухне под натиска на тези изпитания. Въпреки всичко, това, което е подходящо и има стойност, ще устои и ще се заздрави. Хороскопът за 2026 година за Риби предупреждава, че успехите може да бъдат бавни и внезапни промени не са характерни за този период. Времето е подходящо да осъзнаете своята стойност и това, което създавате в реалния свят или получавате от него. Първоначалното усещане може да бъде, че никой не ви подкрепя. Мнозина си мислят: работя толкова много, а какво получавам за всичките си усилия? Но с развитието на транзита ще се научите да гледате навътре в себе си, с новопридобита яснота и реализъм. Хороскопът за 26-та година препоръчва да съставяте бюджет, да анализирате как харчите парите си и да се отървете от разточителни навици. Ако твърде дълго сте живели на кредит, вземайки от бъдещето си, Сатурн, който е във вашия втори дом, по един или друг начин ще ви покаже, че трябва да направите нещо по въпроса с тези навици. Време е да се отнасяте по-консервативно към парите. Може би ще намерите начини да се справяте с по-малко. Времето е показателно за начина, по който другите ви възнаграждават не само с пари, но и с елементарно уважение. Ще се научите да изисквате разумно ниво на уважение в отношенията не само с работодатели, клиенти и колеги, но и с хора от личния ви живот. Периодът е благоприятен за придобиване на дълготрайни вещи. Вие гледате в бъдещето, затова може да спестявате повече пари или да инвестирате в качествени материални ценности. Умереният подход и разумните очаквания ще ви помогнат да постигнете целите си. До средата на 2026 година очаквайте мощен прилив на вдъхновение и желание за творчество. Вашата креативност процъфтява и ще ви бъде по-лесно да се изразявате чрез изкуство, музика, писане, актьорско майсторство, танци или всяко друго хоби, изискващо въображение. Ако не сте обвързани, това е прекрасно време за нови запознанства, пълни с ентусиазъм и радост, където любовта може да разцъфне лесно и спонтанно. За тези, които вече са във връзка, могат да очакват периода да възроди страстта им, да донесе повече приятни съвместни моменти, срещи, подаръци и забавления. Отношенията с децата, вашите собствени или ако работите с деца, ще станат по-радостни и ще носят повече удовлетворение. За някой това може да бъде време за планиране или раждане на дете, а за други период, в който децата носят повече радост и щастие. Вашите хобита и увлечения могат да процъфтят, като е възможно дори да ви донесат известност, социално призвание или неочакван подход. Това е време, в което си струва да посещавате партита, концерти, спортни събития, всичко, което носи радост, смях и ви кара да се чувствате живи. Основното е да не се поддавате на прекомерност. Избягвайте преяждането, излишните разходи за развлечения или необмислените рискове. Използвайте тази енергия, за да разширите творческия си потенциал и способността си да се радвате на живота в цялата му пълнота.